Напред в Minecraft Survival, аз съм Мартин. Ще играем на прочутата нова 16-ка. Там вижте е 15-ка. Не. Ето както виждате. Аз преди да започна да снимам клипове, направих хубава постройка. Има си всичко. Иконче. Искате ли да видите вътре хубавото? Има тераска. И ще видите най-хубавото, което имам. Ето, виждате. Сега влизаме долу. Искам да ви покажа чатка тейбъла. Вижте колко е уютно тук. Тук всичко свърши апчатано. Нямах достатъчно лева и си го апгрейднах на първо. Сега да видиме и едно друго място. Басейна. Ох, мали. И сега... Тук имаше някакъв водопровод, някакъв скинопроводчик с някакъв... Ако вие гледате някакъв, който да има име Мадафака, тогава пишете коментар, аз ще го видя и готово ще знам какво мислите за него, дали е як или пък не. Сега ще отида на моя остров да търся дървета с коня ми, а то има при къщата ви дървета, аз не знаех. Постройката ми е от вчера. Не имам предвид, че от по-миналия месец от януари имам предвид, но не се тея. Съжалявам, хората трябва да го превключа на креатив, но сори. Сега ще се включа при терасата. Много сори за превключването. Чакайте. Херобрани с бърка. Влизам. Така студах към
искали да ми видите скина как ми изглежда така? Он е малък, нали? Айде сега. Да го... Аз така изглежда в истински живот. Имаме друг скин, който прилича на мен. Късметълък без блуза. С блузата и плътки. Гледай. Аз съм на 18. Всичко е шега. Освен това за този скин. Всички хора, защото умрят от бобоство. Вие знаете ли песента Лъканка, бабна команка? Аз мога ви изпея. Аз съм лелаканка и съм баба наркоманка. Кърка пуша пия, тази вечер някой ще пребия. Аз съм баба Супермен, правя фитнес всеки ден. Може да си малко типа, но всичките си ми допупа. Това беше филмирана версия. Съжалявам хората, спирам клипа вече. Чао, чао.